Nani, evo ti вземе едно интервю. Бите ви на мене. Nani, какво става с теб? Ма нема ти се смеем. Чекай, Нани, ево. Нани, кажи сега какво става за ЦСК. Кажи какво става за ЦСК. ЦСК-то са гол, Левски са гол. А Левски? А Левски? Така и Левски с кои ще играт? Левски са хубави. А? Левски са хубави хора. Кои хора? Левски. Те къв цвет са? Синьо занало само. От тук до Филипините само синьо. Пачка да. Знам та. Баби Михайлов. Кой? Баби Михайлов. Кой? Къв е то? Началник. Какво? Началник е нещо. Началник? Баща вършава. Световно се не гледа. Аз тази бек си го те да гадали. Там хора. Бусти. Бончо Генчев. Там и пис. Там другите работи. Той ги хора. Баби Михайлов. Окей. Айде, Нани. От тук до Филипините. Добре. Ай. Окей, райд. И кой бе? Аз съм бил в ЦСКА, агитка. Тя нищо ми не казва. Само кой да прави? Еми за ЦСКА да викам. Тесто. Бачи Васил. Нани. Не са. ЦСКА Ливърпул. Точно Младенов подаш. Познавам го, ние... Георгиева, Динко Димитров. Точно Младенов. Динко Димитров. Нани, я се оплези си. Я покажи. Страничка сега.